Здравейте! Аз съм Николай Урумов и съм продуцент на филма «Петя на моята Петя». Преди всичко искам да благодаря на всеки един, който даде своя принос и остави своя отпечатък в създаването на нашия филм. Защото той беше направен наистина с много любов, сърце и енергия. Може би малко от вас знаят, че нашия филм е дебютен за голяма част от основния творчески екип. В това число режисьорът Александър Косев, както и мен самият. В този ред на мисли, когато в началото на януари господин Стефан Китанов ни покани да открием 24-тия София Филмфест, това за нас беше едно изключително признание и ни даде сили да повярваме, че сме създали нещо наистина стойностно. Тъй като нямахме възможност да ви покажем филма на 12 март, бих искал сега да представя пред вас за първи път една песен, създадена също с толкова много любов от трима приятели. И се надявам тя да ви донесе поне малко радост в дните на домашна изолация, стрес и безсилие. И да ви пожелая да бъдете здрави и да се обичате.